Здравей, Велизар! Кажи ми какво правите днес на испанските стълпи на София Airport Center? Днес, за разлика от предните години, пробваме нови видове сезонно зацветяване. Специално тази бегония, тя се води един от най-така дългите периоди на цъфтеж, затова я избрахме и за испанските стълби. Те през времето за тези бегони. Равномерно торение, внимаваме с водата и задължително на колегите съм им казал, като минават, по една хубава думичка. Може да кажем, че парка на София Airport Center е един зелен оазис в града. Аз винаги това съм го казвал, между другото, не знам дали знаете, имаме даже пътешка колиба, за жалост обаче имаме и много картичени, имаме много змии, общо взето всяка една дива животинка, тук се намира местенцето и се струпват, което води до някакви проблеми, но реално наистина тук е оазис.